Госпожо, бихте ли се представили? Мария Билчева Чорлова се казвам. Откъде сте ви? Расоха. До Еленския Балкан. До Еленския Балкан? Да. Хубаво място. Много е красиво, много е приятно там. Лятото просто е приказка. Идваш чувствам... за трети път при мен? Да, за трети път идвам. Много съм доволна. Какво лекувахме? Черния дроб. Така. Мисля, че имаш и малко пясъци в бъбреците. Да. Нервната система. Да. Гликувахме. Щитовидната жлеза. Ти как се чувстваш и преди да дойдеш? Много зле. Какво много усещаш? Ами бодежи, даже виене на свят ми се падаш и много пъти съм падала, не мога да стана. Нервно, много нервна бях нервно тогава. Гледах да изляза от къщи и никога да не виждам. Чувствах се много зле. А сърцето как беше? И сърцето също не беше добре тогава. Вие ми дадахте билкези за сърцето. От тогава се чувствам много добре. Каква е промяната си? Много хубава. Много радостна. Не мога, просто не мога да ви опиша как всичко друго изчезна. Сега самото и, че много дебелея. Сега се понапълнява. Да. Е, да, и... това нормално е. Човек като се успокои да понапълни. Може и така да е. Може и така да е. И как да ви кажа, радвам се, че помагате на хората. На колко години си? На малко, по на 64. На 64? Да. Да. Важното е да се чувства добре. Добре съм.